Здравейте и добре дошли в канала Малката риба. Този канал е място, в което смятам да документирам личен проект, свързан с инвестиции в акции и ETF-и. А защо малката риба ли? Ами много просто. Ще играем много надребно с малки печалби. Преди да започна този проект, направих свое проучване и реших да го започна в популярната платформа Trading 212. А защо Trading 212 ли? Няма комисионни. Почти всички платформи, позволяващи подобна дейност, имат такси. Без значение дали е за покупка или за продажба, те налагат такса върху тази транзакция. И така, без да губя никакво време, аз се регистрирах. А процесът по регистрация беше много прост и много ми напомни на регистрацията в Revolut. Ето е кратката история на това как се роди този мой малък и незначителен проект. В средата на март месец се регистрирах и инвестирах 50 евро лични средства. Попаднах на промоционален код, който е подобен на препоръчай приятел на Revolut, и след като го въведох, получих много хубав подарък, който беше 0,16, цели 0,16 акции на Heineken и тяхната стойност бе 14 евро. С 50 евро, които внесох след като се регистрирах, си закупих 0,33 акции на Tesla. Цената на акциите на Tesla тъкмо беше паднала и това ми се видя като много добра възможност за инвестиция с бърза възвръщаемост. От тук нататък трябваше само да чакам. Аз търпеливо изчаках цената на акциите да се повиши, като 2 седмици по-късно ги продадох и общата стойност от продажбата беше 70 евро и 53 цента, а реализираната печалба беше 6 евро и 17 цента. Тя дойде от акциите на Tesla. Сумата реинвестирах в акции на Nvidia, като с нея закупих 0,08 акции на компанията. А ето го и моето скромно портфолио. 69 евро и 40 цента акции на Nvidia и, за съжаление, си мислех, че оцелвам точен момент да ги закупя, но цената спадна. Целта ми е бавно, поетапно и много методично да правя малки печалби. Така че ще потърпя точно както направих с Tesla и с Heineken, за да може цената на Nvidia да се вдигне и да я продам с печалба. Целта на целият този експеримент е много проста. Бих искал да видя горе-долу колко време ще ми стигне с минимална инвестиция да направя 100 евро чиста печалба. Визията ми за този канал: възнамерявам да качвам седмичен видеоклип, в който показвам прогресът на моето портфолио и разказвам за стъпките, които съм предприел, за да достигна целта си. Ако този видеоклип ви се е сторил интересен, искате да добавите нещо или да ми дадете съвет, моля пишете в коментарите. Ще се радвам да ме последвате, за да може да проследите прогреса. Аз се връщам в аквариума, където ми е мястото, защото все още съм малка риба и мястото ми не е в морето. Довиждане!